Турмоза спря, да. Ама това е много важно, това е първо стъпка. Не, то той в турмоза и съда беше замесен, и НАП, и полиция, и всичко. Значи 7 месеца успяхме да намалим бухалката на администрацията. Понеже не сме зависими, не сме взели пари от никой. Не се договаряме. Единственото, което могат да правят, е да ни заливат от сутрин до вечер с помия. Което правят. Да. От президента. Да, 3500 статии бяха написани срещу нас в интернет, не само в последния месец и половина. Ако успеем да имаме истински 4 годишен мандат, съвсем реално е, без да обещаваме повече отколкото трябва, както увеличихме сега на 467, да се качи реално за 4 години до 900 лева ни е мечтата за минималната пенсия. Трябва във всеки един момент да можем да компенсираме инфлацията, която идва отвън. Не искаме никой да изостава. Ей, всичко ще ме завижда да знаеш. Имам много млади хора, имам много умни хора. Да? Си. Сега. Желе, мармалад, танки, корупция. Знам, че този мост ви е обещаван 40 години, 100 години. Абсурдно е да нямаме поне 5 моста над Дунава. Истината е, че с румънските колеги за пръв път от 30 години се договорихме да има 5 моста. И моста над Силистра, тук, който може да се направи, той не е толкова и скъп. Сигурно около 150 до 200 милиона. Реално Северна България в момента е откъсната. Тя е като остров. От дунавската страна няма никакъв достъп до Румъния. От южна страна нямаме магистрали и нямаме тунел. Как да привличаме инвеститори, как да привличаме млади хора, как да привличаме туристи, ако това нещо остане така? Че ние сме готови да сме диалогични с всички. Само едно условие трябва да изпълняваме. Да не са отсъдими и да се откраднали много пари, защото иначе те не могат да ни помогнат да направим съдебната реформа, която искаме. Знаете ли? Нали знаете за Ал Капоне в 30-те години? Представете си да накарате Ал Капоне да гласува за ФБР. Живи и здрави бъдете! Много благодаря! Най-вече! Благодаря ви вие! Борба до края! Мерси! Ще бъда за вас! Благодаря! Да, благодаря! Мерси много! Много благодаря!